Всеки път, когато излезете от къщи, вие се изправяте пред избор. Без значение дали отивате до университета, на работа или пък на кино, вие сте готови да прекарате известно време сред натоварените столични улици. Всички знаем, че придвижването пеш или с велосипед е най-полезно. Само че не винаги разполагаме с необходимото време за това. Придвижването с личен автомобил или такси от своя страна е скъпо, замърсява въздуха, често попадаме в задръствания и после трудно намираме свободно място за паркиране. В този момент перфектната алтернатива е градския транспорт. Използването му е лесно, удобно и доста изгодно. Към вече добре познатите карти за ученици и студенти добавяме напълно новата младежка карта, специално предназначена за всеки младеж на възраст до 26 години. Само за 68 стотинки на ден или за 250 лева на година с два безплатни месеца.